Чакай се. Здравейте! За тези, които ме познават, аз съм Марина. Днеска ще ви разкажа и покажа всъщност как отидохме да видим Санта, нашето приключение. Значи тук в Англия, като отидеш да видиш Санта, по принцип той се намира в някой мол или в гарден център и отиваш, плащаш там 5-6 паунда и детето просто сяда в скута на дядо Коледа и това е експириенса, така да го кажа, от тази среща с дядо Коледа. И ние решихме, нали, да отидем все пак, въпреки че на 2 годинки, пак той разбира, осъзнава, вика, нали, хо-хо-хо, Санта, в смисъл осъзнава какво се случва. Ние още от преди месец така започнахме с украса, с дълга разговори, четене на коледни книжки, за да го вкараме така в Christmas спирита, да го нарека. Нещо разревна. Така е то. Малко е просто това ще да седем. Да, така. По принцип тук в Англия, като отидеш, както казах, да видиш Санта, набързо, цак. Така оставих моя да букне някакво място. Той каза дори, че за под 2 годишни е безплатно. Викам, страхотно, давай да отиваме. Беше на половин час от нас. Отидохме и влизаме в... Маля да говоря. Така. И се извинявам се, просто направо нещо съм болна, не знам какво стана. И влизаме вътре. И жената ни казва, да, букнали сте, но сте букнали само за детето. И аз, нали, аз няма да седна на Санта скута. В смисъл, не го казах, но викам, да, нали, не сме разбрали. И тя вика, няма как, нали, да пуснете само детето, трябва да има и възрастен човек с него. Викам, добре, айде ще платиме, нали, за нас двамата, няма проблем. И при което тя се обръща и ми казва, всичко е букнато. Казали сме на детето вече, половин час сме говорили, че ще види Санта. Беше към 5:30, мисля, че нещо такова. Смисъл, беше твърде късно да букваме някъде другаде, да пътваме. И тя вика, добре, намерихме ви 2 места. Викам, страхотно, при което тя се обръща и ми казва цената. 70 паунда за да видиш Санта. И аз някаква така, нали, в главата викам, леле, колко пари за да видим Санта, това е просто, но както и да е. Както казах, няма как детето вече в това настроение да види Санта, няма как да го върнем. Платихме ги, влязохме вътре, имаше много интересни неща, много елфи, както ще видите и след малко на клипа. Елфи, имаше boat ride или разходка с лодка, или как да го кажа така, до един остров. Няколко пъти се прехвърляхме на по-малки островчета. Като цяло беше много интересно, оправда си парите, много беше като цяло, че бута микрофона, много беше готино, много беше приятно. Единственото, което на мен лично не ми хареса, е, че имаш толкова много неща да правиш, истории ти разказват там какви други неща те занимават, но срещата ти с Санта е буквално 3 минути. Толкова траеше нашата, не само нашата, нали, докато чакахме другите хора, ние видяхме, че всеки буквално за 2-3 минути излиза. De факто ти си пътувал до там, минал си през целия, нали, там трак ли, как да им го кажа, цялото им забавление и накрая вече толкова си се вълнуваш да видиш Санта и буквално за 1 минута го виждаш, което при мен, нали, не ми хареса. Това е единственото нещо, което не ми хареса, но всичко друго беше точно на ниво, хубаво беше, прекрасно. Имаше сладко, имаше музика, имаше забавления, всички се радваха на детето. И той много се разрадва, много се изкефи, срещата с Ана много го въодушеви. Той буквално толкова се вълнуваше, може да видите на клипа как е пред вратата и чака и се вижда това вълнение в очите му, тая искра и в един момент, в който те отварят вратата и той вижда Санта и буквално замръзна и само е така стои и държи двамата за ръце и не иска да мръдне, не искаше да отиде при него, да се наложи, нали, аз да го взема в мене и това беше истинския начин, той по някакъв начин да си нали, интерактне с Санта. Да, беше много интересно, със сигурност ще ви хареса този клип. Оставям ви да гледате и да, насладете се на нашата емоция. Ще ви изпиша и къде се намира също, защото забравих как се казваше в момента. Gently. Now let's click. Click. Another click.
Banana boat. Nana. Can you hug Dada? Dad. Can you gushy Dada? Gush gush dada. No. Hug me with your arms. No arms. Look. No, we're on the boat. Down. No. Mama toasting. You gonna help Mama? Help Mama? And she started to float away from Antarctica. Floating on her back, that might how your adventure ended, it might have done, I don't know. And she floated away from Antarctica, out past Africa, across the equator. She went all the way to the Caribbean Sea. Well, she heard a familiar sound. All these names came flooding back to her. So beautiful. Come here. Come here, mister. So these are magic wishing rocks. So do you want to take one? You're going to hold on to it. You're going to look after it. So do you want to take one? Take one and hold on to it. Okay? And then chuck it in there and make a wish. For the mom. In the water gone. So the next stop is the elf workshop where they need your help. You're going to go help the elves. Here we go. So what we've got to do is make this penguin nice and plump like the one you see there. Wow. Okay. So there's a little hole in the back for all the stuffing to go in. Mummy and Daddy can help you as well. Maybe he could stand. Complimentary drinks at the bar if you want to come and have a look. I don't mind one hot chocolate potatoes. I said it on one bit. Put it in the penguin. Good drink, Mama. No. Come here. Come here. He's not fat enough yet. No. He's not fat enough. Hi. Welcome to the North Pole Post Office. This is Santa. There we go. Morning, guys. Just take a seat anywhere. Wow. Yeah, and we're gonna post them all the way to the North Pole. Gosia, napiszemy za podarek. Fire car. Excuse me. Fire car. Okay, it's usually fire truck, but you got a fire car. For Noni. Yeah? Yeah. Anything else? That was very good. You pop it in. Good job! Yay! Well done, guys. Good job. So you're going to do that for me, yeah? Perfect. Is that for the reindeer, Mom? Well done. If I send you down to the little elf. Yeah, Mom, yeah. Now, who should we tell? Christmas Eve, I want these putting down. Have you got a front garden? Yeah. Daddy? Yeah. Yeah? Can you sprinkle it on your front garden? Yeah. Because we're looking after the other reindeers, not just Rudolph. I'm getting very passionate about this now because people, look, he will only look after Rudolph.
Oh, can you feel my passion here? Rudolph, he's a torch. Right, we need to look after the ones that are doing all the hard work. So, are we going to look after him? Are you going to look after him for me? Yeah. So we're going to put it in your front garden and we're going to guide them down. And they're going to eat this food. Let me put a stick on for you. Oh, the boat's come fast. Well done. Right, have a lovely Christmas, okay? Tia. Tia, Mum. Tia, Mum. Take a picture. This way, let's carry on. Just have a little skip. You skip, do a little run like this. All the way to the gingerbread man. Go. Oh. Nani? What is he doing now? You know what you guys get to do? Well, you get to make reindeer food. Reindeer food. You want some? Thank you. Oh God, what is it? Ready? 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 Yeah. Ready? Is Mama ready? Yeah. Are you ready to see Santa? You're gonna smile at Santa. Come here, come here. You have to wait, Mommy. You have to wait. Are you ready? Yeah. Are you ready? Are you ready to see Santa? No. Nata. Are you Yeah. ready to see Santa? Nata. No, ready. Are you sure? Are you definitely ready? who is Hold that his hand. Oh no. He's coming. He's ready. Are you ready? Are you ready? Should we see who's behind the door? Are you ready? Here we go. Hello, hello, come in. Come in, come in. Hello, who's this? Can you say my name? Who are you? Go and You see. going? Go. Come. You wanna come with me? Hi, Santa. Hello. Hi. I've got something here. Yeah. Now, I'll do one round here. Oh, this, you just were staring at me now. Ето, както видяхте, много се стъписа, както ви казах, много се притесни малкия, много се такова, но много се зарада. Даже накрая даде и целувка, въпреки че жената не го е снимала, защото ни направи снимка. Даде и целувка на Санта, което беше супер сладко, направо ми разтопи сърцето и виждам как още от сега той се влюбва така в Коледа и в самата магия и нямам търпение за да дойде Коледа и за следващи години. Просто тая магия, тая... Аз наистина смятам, нали, аз знам, че Санта не съществува. Знам, че Санта не съществува, но просто когато дойде Коледа и този целият Magic Spirit дойде и имам чувството, че наистина някъде там има някой такъв стар дядо, който дава подаръци, както в легендата и
той, духа му или някакси магията, която е оставил след себе си, е все още някакси жива, не знам как да го обясня, но просто аз също много се вълнувам, много обичам коледни песни, забавления, правене на бисквитки, на какво ли не, крисмас календари. Даже може да покажа нашия крисмас календар, да го смеса, ама не знам дали да не стане дали дълго, ама да, една секунда. Не знам дали се вижда, но това е нашия крисмас календар. Ето тук има някакви пъзели, във всяко джобче като цяло си има някакви неща. Ето тук имаме багерчета, дигерчета, какви ли не. О, изпусна го, но да, много е готин. Пим-пим! Това беше от мен. Надявам се ви е харесало. Ако да, може да ме последвате за още такива видеа. От време на време пускам, няма да лъжа, ще бъда честна, не съм много редовна, но когато съм, се опитвам да изпипвам клипа и да го направя, нали, шорт и що годе добре. Така че да, много целувки от мене, бъдете щастливи, обичайте се и вярвайте в Бог. А защо не и в Санта? Чао!